Някои от тях гонките с криминално проявени лица. Ето сега една тема, която обедини България и Гърция. Кола с българска регистрация попадна в гонка с гръцката полиция. Преследването продължи над 60 км. Включваме сега кореспондентът на BTV Светлана Склири с още информация за случая. Добро утро! Добро утро! За български граждани ли става дума? Колата е с българска регистрация. Какви са обаче хората, които бягат от полицията и защо бягат? По първоначалната информация не са български граждани, а са роми с гръцки паспорти. По принцип колата се оказва, че е и крадена. Регистрационните номера са български. Ами гонката започва в 7:10 сутринта, след като автомобилът е спрян за проверка, по-точно направен опит да бъде спрян за проверка, но не спира и увеличава своята скорост, тръгва да изтръгва посока към Солун. И така шофьорът със своето желание да избяга от преследващите го вече полицаи, които до Солун стават вече 5 полицейски коли. Това нещо става един доста сериозен екшън. При желанието да избяга и да влезе в по-централната част на града, някъде около съдебната палата на града, автомобилът, по-точно шофьорът губи автомобила, прощавайте, и се блъска в автомобили, които са спряли на червен светофар. Да, там иронично е, че прави тази катастрофа точно там. Има ли щети от тази шеметна гонка с полицията, продължила десетки километри? Има ли пострадали хора или блъснати автомобили? Въпреки че доста рискови ситуации са влизали по време на гонката, няма пострадали други участници в движението, само материални щети, само така са се разминали. А какво наказание предвиждат гръцките власти за подобен тип действия? В България знаем, подобни сюжети, за съжаление, се повтарят и преповтарят. Гонки, особено на нелегални мигранти с бусове по българските магистрали. В Гърция какво казват властите? В Гърция, при положение, че има гонка, по принцип, дори, доколкото знам, и застрахователите не винаги изплащат, тъй като това е нарушение, което е съвсем различно от всякакъв друг вид нарушение на пътя. Но веднага са арестувани, арестуват се за такива случаи и си получават своето наказание. Зависи от това какво са правили. То е гонка на спиране, на светлина сигнализация, преминаване на червен светофар, вкарване в другите участници в движението, и имат там много точки, по които могат да бъдат преследвани. Светлана, благодаря ти за информацията около тази гонка. Използвам случая, че те включваме и да те попитам и за едно земетресение, което регистрирахме и в България. В момента съм заредил страницата на Европейския сейзмологичен център, който ни показва, че земетресение с 5,4 в Централно Средиземноморие се е случило. Беше ли усетено на място, в което си ти? Да, казват, че има на някои места усетено. Това е в една част, която е в морето. Морето между Крит, да го кажем, и Пелопонес, 100 км някъде от островът Китира. Нямах никакво съобщаване за да има някакви последствия след това. Благодаря ти. Очевидно в случая късмет, че се случва в акваторията на Средиземно море. Светлана Склири с информация и за земетресението в Гърция, но и за една шеметна